Добре, ако сте всички тук, да кажа, че тук спряхме хем вие добре да си поотпочините, хем да разкажем малко за историята на Перперикон, за да може след това да си говорим само за архитектура, да обясняваме това, което виждаме по пътя си и там, където имаме възможност за снимки, да си ги правите и да имате спомен. Пак повтарям, че това, което това момче прави и заснема, и долу, и тук ще го направя като линк, ще го постна на Facebook профила си, за да си го имате всички, че на този ден ние сме дошли тук. Започвайки да си говорим за Перперикон, се връщам на една табела. Тя ни посрещна в началото на пътя до тук. Не знам дали някой обърна внимание. Табелата зовеше да сведем глава пред хората, които обитавали този връх 8000 години преди нас. Ние в никакъв случай не трябва да разбираме, че архитектурата, която ще виждаме днес, е могла да възникне преди 8000 години. Преди 8000 години е време, когато хората не познават метала. Не са могли да изработят своите инструменти, с които по-късно тук ще започнат да оформят скалите, но преди 8000 години този връх е бил място за живот и това показват находките, открити тук по време на разкопки. Това са добре запазени ножове, които хората изработили от камък. Стрели, изработени от кости на животни, но архитектура запазена от преди 8000 години на Перперикон няма. Това, което се случва преди няколко години е, че става ясно кога хората тук за първи път започват да изсичат и да оформят скалите. Вероятно, това се случва през късната бронзова епоха, 15-14 век преди Христа. Защото малко по-нагоре ни чака един отводнителен канал, който в себе си беше затворил това количество археологически материал, което помогна да стане ясно кога започват първите изсичания на скалите тук. Това означава, че Перперикон като паметник ще бъде не само съвременник, но дори малко по-възрастен от самата Троя. Ако сте ходили там или пък ще бъдете един ден, ще направите разликата с Перперикон, защото като архитектура Перперикон се е запазил много повече и ние днес ще се уверим в това. Иначе, нашите разкопки тук започнаха през 2000-та година. Тогава бяхме само 10 човека. Знаехме, че ние нямаме шанс за това място да направим кой знае колко неща. За нас тогава беше по-интересно да разберем как хората от околните села, които са турци, в битието си наричат този връх. По един интересен начин. И до ден днешен те го наричат Джин-тепе. Джин-тепе в превод на български ще разбираме като връх на духове. Романтично, страховито, вероятно до известна степен точно хората са дали име на това място, защото тук, откъдето си качихме и откъдето ще слезем, целият този връх е осеян с десетки жертвеници. Жертвеници, които са свързани с ритуалите на траките. Някои от техните ритуали са жестоки и ние за тях ще си поговорим малко по-късно в нашата беседа. Истинското име, което се отнася за това място е Хиперперакион. Хиперперакион идва от старогръцки език. В превод на български Хиперпирус ще преведем като супер огън, свръх огън. Възможно е по някакъв начин името да е свързано с ритуалите, които хората някога по тези места са изпълнявали чрез огъня. За архитектурата, казахме, ние с вас ще си поговорим като тръгнем от тук нататъка. Тук спряхме да поговорим за историята на Перперикон, защото хората, които идват тук, идват да посетят едно място, което древността добре познава. Това е прочутия храм на бог Дионис. Дълго време българската наука не беше категорична. Дали Перперикон е този паметник, който има правото да претендира за такава слава, но си мисля, че такъв спор в българските научни среди от години вече не се води. Пръв, който говори за това място, е бащата на историята, Херодот. След него много римски автори разказват за различни събития, които са се случили на този връх, като за нас по-основните са две. Едното, че от тук преминава не кой да е, а най-великият пълководец за всички времена в световната история Александър, за да му бъде предсказвано, че той ще бъде велик владетел. Второто събитие, то е малко по-подробно описано. То ни разказва, че преди 1000 години, пред този олтар, пред който ние с вас по-късничко ще бъдем, решава да се преклони един почитан римлянин. Неговото име е Гай Октавий. Това, което го е интересувало, според историческото сведение, което четем, е съдбата на рожбата, която той в този момент чакал да му се роди. Казва се, че като се допитал до жрицата, откъдето става ясно, че тук предсказанията давала жена, на мястото, на което ще отидем, бликнал голям огън. Чак до небесата, както буквално отстърм историческото сведение. Нещо, което за древните хора означавало, че рожбата му ще направи големи дела. Ражда му се син, Октавиан Август, и това е първият римски император. Ние с вас обаче сме длъжни да направим едно уточнение, че
е много честа практика. За времената, за които говорим, такива събития за велики личности да бъдат описвани много след като те вече са станали велики. Идеята е да се създаде ореола около произхода на тяхната власт, която според тогавашните разбирания трябва да бъде божествена. Така че идването на Александър тук на Перперикон не е задължително да се е случвало. То на този етап не може да бъде непременно доказано. Но е много важен факта, че точно тези римски автори дори само легенди да разказват за това място, като мястото, където тези две събития са се случили, това ще означава, че то е било много известно и почитано във времето, когато е било светилище. Говорейки за храма на бог Дионис, винаги ще се сещам за тези археологически експедиции, които години наред се стараеха това място да намерят някъде другаде. Една от тях през 2003 година го потърси и не случайно го откри в околностите на днешния град Пещера. Светилището покрай Пещера обаче беше датирано 3 век преди Христа. И въпросът, който възникваше е как Херодот, който живее 200 години по-рано, ще пише за светилището около Пещера, ако там то не е съществувало. В края на краищата отговора на този въпрос ние намерихме на страницата на вестник Труд, защото той на своите страници написа кой всъщност е спонсора на тази археологическа експедиция, кой дава парите. И като говорим за бог Дионис, който е бог на виното, човек лесно ще се сети, че там спонсор ще бъде пещерска гроздова ракия. Шегувахме се, че ако Карнобатска беше спонсор, може би покрай Карнобат, можеше още един такъв храм да има. 2 думи за находките открити тук. Много са. Не можем да говорим за всяка по-отделно, но 2 пръстена заслужават нашето внимание. Единия, защото е много добре запазен и ни показва римския бог на слънцето Хелиос, впрегнал колесница, а другия, защото носи допълнителна емоция след себе си. На него е изобразен един египетски владетел. Неговото име е Птолемей II Филаделф. След смъртта на великия Александър, династията на Птолемеите е тази, която владее земите на царство Египет. И този, който е изобразен на пръстена, е само един от представителите на тази династия. Последната тяхна представителка познаваме, защото вече става въпрос за самата Клеопатра VII. Тази толкова далечна роднинска връзка между Клеопатра и показания на пръстена, открит тук на Перперикон, може би даде повод за новина. На другия тогава известен български всекидневник, 24 часа, и се сещам за деня, в който тази находка беше публикувана на страницата на този вестник. Ситуацията, която заварихме, също добронамерено ни разсмя, защото видяхме на първа страница тази находка, показала образа на този роднина на Клеопатра и голямо централно заглавие за този вестник, за същия ден, което човек като прочете трудно ще забрави, защото то буквално беше следното. Клеопатра се задявала с местен аристократ покрай Кърджали. Сега разбирайте, че Клеопатра и този, за който говорим, ги делят толкова много години, че това логически звучи невярно, необосновано. Но една толкова гръмко тогава поднесена новина тук доведе страшно много хора, които много по-малко се интересуваха от историята на Перперикон и много повече от историята на Клеопатра. 2 думи се обещахме за ритуалите на траките. Вие знаете, в огромната си част те ги подчиняват на силното си вярване в задгробния живот. Когато при тях се ражда някой, никой от близките на родилия се не се радва. Напротив, плачат за него. Оплакват го, защото вярват, че този, който се е родил, му предстои да живее в един несъвършен свят. И когато този си отиде от този свят, ако е владетел, жрец или почитан воин, с неговата гибел настават сватбени тържества. Хората започват да се радват, да пеят песни, защото вярват, че смъртта не е смърт, а някакво ново начало. Всички прекрасни открития, които се случват в България през последните години, при Старосел, при днешния град Казанлък, по морето, навсякъде доказват погребалните традиции, които хората някога практикували. Погребания си отива с почести, с оръжието, с коня, с виното, още тогава почитано като свято питие. И тази жестокост, за която си говорихме в началото на нашата беседа, най-обичаната от него жена си отива като погребана жертва с погиналия. При това тя си отива от този свят щастлива, защото вярва, че е избраната да го съпроводи. Ние правим това отклонение,
Не за друго, а за да се върнем в началото на нашата беседа, на името, което хората от тези села са дали на това място. Казахме, че като са го нарекли връх на духовете, може и да са прави, защото е възможно в околностите на Перперикон да са извършвани и човешки жертвоприношения. Историята на това мястото непрекъснато продължава около 3000 години, т.е. в продължение на около 3000 години живота на този хълм е без прекъсване. От тук минават съвсем условно наречените от професор Овчаров скални хора, защото за живота им друго не се знае, освен че почитали скалите, които обожествявали и където се качвали, за да сложат дарове в чест на слънцето, което почитали като божество. След това от тук минават траки, римляни, византийци, българи. Всички тези народи по някакъв начин оставят следи за своето съществуване тук и ние ще видим как това се случва, когато след мъничко раздвижим беседата си от тук нататък, но за средновековния град Перперикон ще знаем, че той е много по-голям от това, което ние днес ще виждаме. Цялата тази долина, от която ние тръгнахме, е част от този средновековен град, за който вече си говорим. Като доказателство само ще кажа, че 4 години подред заедно с Перперикон разкопавахме едно друго място, което днес няма да видим. То е на около километър по права линия от тук, където се намира един средновековен християнски манастир, оформен там през 8-9 век от нашата ера. Тогава той се превръща в духовен център на целия този средновековен град, който е заемал цялото това поле. Много находки тази църква показва в околностите си, но една от находките преди години пак е малко по-интересна. Тя е открита в един метален кръст. Те са с големина 9-10 см тези кръстове. Носят се на гърдите на свещениците. За нас са интересни, защото се отварят и затварят като кутийка по своята същност. Те представлявали мощехранилници. Съществувала е традиция, според която вътре в тях да бъдат поставени костици на хора, които християнската религия почита като светци. За изненада, в един от тези кръстове имаше поставено не нещо друго, а парченца добре запазило се дърво. Знаем, че няма по-свято за християните дърво от това, на което е разпънат Исус Христос. Разбира се, че има хора, които изразяват съмнения от рода на откъде на къде ще бъде доказано, че тези парченца дърво пък са точно от кръста на Исус. И когато срещам такива хора, се старая да обърна внимание на две неща, които касаят тази находка. Първото, че металният кръст, за който говорим, е датиран 10 век от нашата ера. До 21 век, когато е открит по време на разкопки, са изминали 1000 години, което означава, че дървото вътре в кръста се е запазило поне толкова години. Ценно като факт. Второто нещо си мисля, че човек повече трябва да цени. Този свещеник, който някога преди 1000 години е решил да сложи тези парченца дърво в собствената си мощехранилница, за да ги почита като светиня, едва ли имал друга причина да го направи, освен той да е вярвал, че на гърдите си е сложил част от кръста Господен. А дали някога съществуват хора, които злоупотребяват с вярванията на хората и раздават фалшиви реликварии, със сигурност ги е имало, но за нас това днес не е важно. По-важна е идеята, с която този човек преди 1000 години е носил тези парченца дърво на гърдите си. Това прави тази находка ценна и за това тя днес е изложена на поклонение в тази красива църква. Хората от Кърджали знаят, където доскоро служеше напусналия ни от този свят отец Боян Сараев в град Кърджали. Говорейки за средновековната история на Перперикон, вече стигаме до късния 14 век, когато събитията, които се случват в околността на тази крепост, са много динамични, много добре описани от средновековните автори. Това е време, когато в годините 1341 до 1347 в Византия бушува гражданска война. Правата на малолетния византийски император Йоан V Палеолог са оспорени от неговия претендент Йоан Кантакузин и това дава повод за военни действия, като целта е кой от тези двамата да стане император на Византия. В годината 1344 българският цар Иван Александър се намира в Филипопол, днес Пловдив, и оттам решава, че може да се възползва от размирицата във Византия и предприема поход, с който цели да оголеми границите на България. В този си поход Иван Александър завоюва Перперикон. Назначава тук областен управител българин, който обаче е тук за много кратко време, защото след това Византия успява да предприеме контраофанзива и да си върне тази крепост като част от византийската държава.
нямаше да има смисъл да си говорим за тази война между България и Византия някога, ако не се знаеше кой тогава е начело на византийските войски. Не кой да е, а деспот Йоан Асен, който е българин, родина на царската фамилия Асеневци, част от която емигрира в Византия. Т.е. българин воюва срещу българи в тази война за Перперикон. Нещо, което за наше съжаление историята ни от тук нататък ще започне да повтаря под една или друга форма. Вероятно от този период ни оставен като наследство единственият златен печат на този български владетел, откриван в български земи. Златният печат на цар Иван Александър е намерен тук, по средата на миналия век, по време на един сондаж, извършен тогава на това място. За съжаление, по-късно се намират хора, които се възползват от служебното си положение, работейки в Пловдивския археологически музей, посредничат находката да напусне пределите на България и в момента само ще се чудим в коя по-точно частна колекция тя се намира. Така България остава с единствен владетелски печат. Този прословут Калоянов пръстен пред църквата Свети 40 мъченици в град Велико Търново. През 14 век и българи, и византийци в това непрекъснато съперничество помежду си започват да канят като свои съюзници тръгналите вече към Балканския полуостров османски турци, така максимално улесняват тяхното идване тук и това е нещото, което слага край на живота на Перперикон. Сега, отношението на турците през 14 век към крепостите, които те заварват, ние добре познаваме. През 21 век то е съвършенно различно. Казвам го като човек, който е свидетел на всичко това, което се случва тук на Перперикон, поне през последните 24 години. Като човек, който видя как през 2000-та година хората от околните села, за които казахме, че също са турци, инициираха доброволни отряди, които дежуряха на Перперикон с цел да го запазят колкото се може повече, знайки, че мястото един ден ще бъде поминък за тях. Казвам го и като християнин, който се чувства поласкан, защото всяка година от 2001 насам съм канен да присъствам като гост на хората от село Горна крепост на техния мюсюлмански празник Хъдърлес, когато те се качват и на това място, някои от тях даже отслужват ритуали на него. Това са същите тези хора, които до ден днешен разкопават стотиците християнски погребения, които от тук нататък ни чакат. Т.е. те знаят, че това е свята за християните земя, но това не им пречи да почитат мястото и като своя светиня. Давам този пример най-вече за хората, които са от София в групата. Много от тях идват в Кърджали с тази предубеденост за първи път, че тук нещата стояли лошо, че хората се гледали страшно. Това е така, когато четем вестници, гледаме телевизия или по време на избори. В Кърджали е добре човек да бъде и по време на Байрям, и по време на Велик ден, защото тогава личат по-истинските взаимоотношения между хората, които нямат нищо общо с медийната представа, която се създава за нашия иначе много красив град. Ние кърджалийци много си го обичаме. Така че сега, ако сте си отпочинали, започваме нашите кратки и чести почивки. Пак казвам, каквито въпроси имате, задавайте ги там, където мога, ще отговарям. Всички средновековни градове са устроени по един и същи начин. Ние с вас лека по лека ще се движим към Акропола. Думичката Акропол превеждаме като горен град. Град на върха, където мирно население не живее. Горе е областният управител, администрацията и войската, която трябва да се грижи за отбраната на всички тези хора, за които казахме, че живеят навсякъде тук. На нас ни се струва малка църквичка, защото днешните представи за църква са като за големи храмове, но за времето, когато тя е съществувала, е била доста голяма, по своя ранг е била епископия, доста високо поставена в църковната иерархия. Ще виждате много често запечатани тези зидове отгоре. Това е така, защото проекта по реставрация на Перперикон от към това, което е открито, приключи. Много туристи тук се изненадват как така е приключила реставрацията, защото си представят как реставрацията трябва да бъде една напълно завършена възстановка. Борбата на професор Овчаров беше тази, това тук да не се случва, защото в България много обекти, които изцяло реставрирахме, изцяло загубихме като исторически паметници. Неговата идея беше, че е много по-коректно към туристите
обектът да бъде повдигнат, подчертан с автентичния камък паднал до зидовете, отколкото да бъде изцяло реставриран, така хората да имат реална представа какво е завареното по време на разкопки като положение на Перперикон. Виждат тези изсичания и си мислят, че това са някакви стълби. Някои даже започват да се качват по тях. Но горе остават разочаровани, защото горе няма нищо. А това, което виждаме тук, не са стълби. Едно от впечатляващите неща за Перперикон е, че колкото и да е голям той, е изсечен в самата скала с цената на много човешки труд. Когато скалата не достига, хората продължават да доизграждат Перперикон, но вече правят това с помощта на крепостни стени. Или това са местата, които те оформили за камъните, с които камъни ще редят стената от тук нагоре. Едно ниво имаме тук, едно имаме там. 2,70 м е била дебела крепостната стена, която някога е охранявала подстъпите към Перперикон. Всъщност зида, който тук не се е запазил, е бил продължение този, който е в ляво от мен. Между тях двата. Всички ще минем през един прак на врата, който подсказва, че вратата тук е била с две крила. Отваряла се е навътре, за да може само след това завойче да ни отведе вече в пределите на самия Перперикон. И ако някой тук е за първи път, тази гледка още ще го впечатли. Започнем да разглеждаме Перперикон по правилния начин. Ще започнем от неговата ранна история и ще завършим с най-късната такава. С вас вече сме в двореца светилище. Така се нарича това място, защото много често за траките светската и духовната власт взаимно се съчетават. За тях техният цар е и техен жрец, духовен водач. Само на приземния етаж, на който сме тук, там долу, има запазени около 15 помещения. Със сигурност някога тук съществуват поне 3 етажа. Така разбираме за тяхното съществуване. Виждате ли тези квадратни дупки, които са в скалата отсреща? Това са местата, където ще влязат дървени гради, които ще помогнат на това ниво да има втори етаж. На върха на скалата виждате дупките пак са там, което означава, че третия етаж се е развил от там нататък. Не се знае как се е развил Перперикон нагоре. Няма данни, които да кажат това. Но съдейки от това, което е останало, може да се предположи, че архитектурата, която някога съществува тук като мащаби, е била впечатляваща. Говорейки за архитектурата на Перперикон, се връщам години назад, когато тук по време на разкопки за първи път ни изпоходи дъждовна буря. Тогава за първи път видяхме как дъждовната вода се влива от улей в улей, излиза извън пределите на Перперикон, за да не се събере на едно място и да причини природно бедствие. Всички улеи, които ще виждате като този обраслия, този, който пресича пространството на там, имат за цел да отводняват Перперикон в случай тук на по-проливни дъждове. Иначе, много често хората идват до тук и се заблуждават, че това е тронната зала на Перперикон, защото виждат този трон, който е оформен там в скалите, но такива тронове се появяват на много места в България и по света, които хората изграждат и подчиняват на култа си към Слънцето. В историческите сведения се подчертава тяхната символична роля, изсичани в чест на Слънцето, което за траки и много древни народи е божество. Мястото, където сме сега, се оказва малък вътрешен двор за този замък, изсечен някога в скалите. А ако не тронната, може би една от представителните зали на Перперикон някога се е намирала тук на втория етаж, защото хората, които са около мен, виждат едно стълбище, което по най-тържествения начин отвеждало в тази зала. Много здрави основи на врата, които показват как тя се е движила навътре, а тези, които са най-близо до мен, пък виждат къде е трябвало да хлопне резето, за да заключи тази врата, която някога съществува тук. Много често хората питат на какво дължим факта Перперикон да се е запазил толкова добре до днешно време. Може би най-вече на начина, по който хората в миналото са го оформили. Затова сега няма слънце, но ще обърнем внимание на скалата, която е тук. Виждате ли, че тя е надраскана, като се едно кота е минавало от тук. Това са следите от инструментите, които хората използвали, за да изсичат всичко в самата скала. Тоест, нищо друго не е бил Перперикон преди хиляди години, освен един скален масив, който хората обожествяват и където направо в скалите решават да изсичат своя храм. Имайте предвид, че това, което сега виждаме, е малка част в сравнение с това, което днес ще видим тук. Това, което по време на разкопките е направено, е още по-малка част в сравнение с това, което Перперикон в годините напред има да показва.
И всичко това е оформено по този начин. Късче по късче. Самата скала с цената на огромен човешки труд. Ние с вас лекичко се движим от тук нагоре. Не се знае кои са погребаните тук. При всички случаи обаче са уважавани и почитани хора, за да са погребани в самия храм. Защото място на обикновения човек е навсякъде другаде, но не е вътре в храма. Тази гробница е свързана с една съвременна мистерия около Перперикон. Може да сте чели, да сте чували как през 80-те години на Перперикон каца хеликоптер, който вдига от тук каменен саркофаг. Допреди години това е само слух. Докато не беше намерен дневника на този научен ръководител, който ръководи сондажа тук през 1982 година. В този дневник има добро количество снимков материал. На снимките се вижда, че гробницата през 1982 година не е в това състояние, в което ние сега я виждаме. Тя тогава е разкопавана, тогава е проучвана и на снимките става ясно, че върху всяка от гробните камери е имало сложна каменна плоча. Дали е имало нещо по тези каменни плочи, не мога да кажа, защото ситуацията остава слабо документирана, но на две от снимките се вижда, че това е мястото, където все пак има сложен каменен саркофаг. Вероятно същия този, за който става дума. Имайте предвид, че да дойде тук през 1982 година хеликоптер, да вдигне нещо толкова голямо от този хълм, е събитие за хората, които населяват околните села. Така че няма основание човек да се съмнява в техните думи. За съжаление трябва да кажем, че са времена, когато хора, които заемат висшите етажи по властта, в личен план се облагодетелстват от богатствата, с които България е разполагала. За съжаление трябва да добавим, че днеска ситуацията е много по-лоша от тогава. За щастие, този немалък по своите размери и достатъчно величествен олтар попада в очертанията на една кръгла зала. Казвам за щастие, защото тези римски автори, които пишат за този прочут храм на бог Дионис, в писанията си подчертават кръглата му форма. Макар в по-груб вид, тези кръгове ще се опитваме да видим. Обръщаме внимание на напуканата скала отсреща. От нашия край тя е сечена, за да се получи така. Ако там нещата слабичко личат, хората, които са тук, вече виждат как отсреща в скалите този овал е доста добре запазен. Този овал, засечен с онзи там, дават очертанията около този олтар, пред който е възможно някога Александър да се е преклонил. Вие добре знаете, че ако този паметник с тази архитектура беше някъде другаде, Гърция, Турция, Италия, не дай Боже, Северна Македония, там нещата стоят по различен начин. Този, който говори, вероятно щеше да каже: тук някога задължително е идвал Александър, но всеки ще бъде на мястото според условията, които там държавата е регламентирала. От тук започва да личи откъде е започнала днешната намеса на Перперикон. Разликата в цвета на скалата отсреща правите. До средата тя е по-светла, защото до преди години там всичко е покрито с пръст и гора. Когато се махаше тази пръст, атракцията вече беше свързана с ями, като тази, която е пред мен. В 6 от тях имаше изцяло запазени глинени съдове, питоси на височина 1,20 м. Вижда се колко е бил техния диаметър. Днес те са пренесени в музея в Кърджали. Пренесени са там от тук, от Перперикон, а тук са поставени може би малко по-късно. Заедно с този зид, който се вижда отсреща, че пресича това кръгло пространство, което се стараехме да очертаем, но това е зид от една по-късна епоха. Възможно е след като е възникнал да е променил функциите на това място. От храм да го превръща в един обикновен склад, защото в такива глинени съдове обичайно хората съхранявали някакви течности или зърнени храни. Възможно е това преустройване, за което си говорим, да се е случило през 4 век от нашата ера, защото това е времето, през което родопите признават като своя официална и единствена религия християнството и хората е трябвало да забравят за своите стари езически храмове, които използвали до този момент и какъвто е този, в който ние сега попадаме. Кръглите камъни, където и да ги виждате, са части от колони, които по тези места е нормално да ги има. Насам.
Вероятно, това е храм, посветен на тракийския конник. Това показват находките, открити вътре в това помещение, включително една каменна плочка, която показва изображението на тракийския конник. За да не се чудите какво е под стъклената платформа, долу се вижда един кръг. Това е така характерната жертвена площадка, мястото, където се жертват животните в чест на боговете, които са почитали. Съдбата на този храм може би е същата като тази на този, който вече напуснахме. Тоест, когато идва християнството, тези храмове вече не се използват като храмове и е много възможно да са превърнати в складове. Като това да обяснява наличието на тези глинени съдове, за които заговорихме и които станаха толкова много, че престанаха да бъдат ценни. Затова тези, които са открити от тук нататък, са оставени на място. Да се добива представа от хората какво са представлявали местата, където някога се е пазило вино, зърно, масло, зехтин. Тези, които виждате под навеса, са в абсолютен оригинал. Където са намерени, както са намерени, така ги виждате и вие, с изключение на един съд, който е допълнително пренесен и сложен върху по-големия под него, за да бъде пазен и той под навес. Мъничко ни остава. Тук спряхме, защото долу дегустирахме вино, а тук виждаме едно корито в камъка. Виждате ли го там долу? Да. Това са така наречените шарапани. Пресите за вино. Мястото, където се слага гроздето, мачка се, пробита скалата в дъното, за да може оттам да се изтича гроздовия сок, който ферментирайки по-късно ще стане на вино. Най-нормалното нещо, което можем да си представим в околностите на храм, посветен на Дионис, който покровителства виното, е местата, където това вино се е приготвило. Така че десетки такива шарапани има в околностите на този хълм. В по-голямо количество те са близо до равнината, където може би са били лозовите масиви, които са използвали. Единици са тези на такава височина, нещо, което може би ще означава, че тези по-скоро ще служат за някакви ритуали, защото няма логика гроздето да бъде качено толкова нависоко, да бъде обработено, ако това може да стане в ниското. Стълбището, по което ще се качим, е до толкова историческо, доколкото е използван камъка, паднал от крепостните стени. В този си вид това стълбище е редено през 2006 година. За да видим една улица, по която се движим изсечена в скалите. Навсякъде са основи на сгради, които разказват историята на три народа. На римляни, на византийци и на българи. Защото находките, открити в пространството от тук навътре, говорят точно за историята на тези три народа. Спряхме и да кажем какво е бил Перперикон, преди да започнат разкопките тук през 2000-та година. В огромната си част нищо друго, освен пръст и гора. Факта, че крепостната стена, макар само в основите си тук да започва да личи, означава, че в вътрешен план Перперикон се е развил от тук навътре. Не само, защото сондажите показват, че е време да се обърне внимание на всички тези скали, които на отсрещния хълм са потънали в гора. Тоест, ако човек днеска е любопитен и реши да ходи отсреща, ще ходи пак по такива изсечени улици. Отстрани отдавна ограбени гробници, жертвеници, шарапани. Всичко това развило се на отсрещния хълм, от другия му край и от северната част на този хълм, на който ние сега сме стъпили. На една пресконференция Овчаров беше попитан има ли още работа на Перперикон. Пошегува се, но даде повод за размисъл. Каза, че в близките 5-600 години има да се работи на Перперикон, така че вие елата след 600 години, всичко ще се види. Това, което за днес остава. Зад зида да си кажем няколко думи, след което отиваме на онази платформа, за да слезете тези, които пожелаят, разбира се, до онази панорамна площадка, която ще ви предостави страхотна гледка. Връщаме се на знамето за няколко минути и започваме слизането си надолу. Може би една от последните битки за Перперикон е била пред тази крепостна стена. Веднага до нея се вижда тази църква. В средата е макета на този амвон, който беше открит тук през 2006 година. Оригинала се намира в музея в Кърджали. Това е мястото, откъдето свещеника започва да проповядва християнството на хората, населявали Родопите някога. Тази църква е на приблизителна възраст 1500 години, защото монетите, открити вътре в нея, са сечни при римския император Хонорий, който властвал Западната римска империя през 5 век. След това Западен Рим рухва под удара на варварските нашествия. Тук е това водохранище, за което вече заговорихме малко по-надолу.
Сега, за да добиете представа за това колко е голямо и дълбоко, още 2 метра е дълбочината на водата, която виждате в момента, т.е. толкова още сечено надолу има. Появата на това водохранилище тук на върха може би свързваме с това, че ние с вас попаднахме в цитаделата за всяка една крепост. Това е най-укрепената част и последна надежда за хората, които са отбранявали. Така че необходимост от вода на едно такова място има. Използвана е дъждовната вода, топящите снегове, може да е пренасена от някъде вода, но откъде днеска трудно може да се гадае. Кулата, която отсреща трябва да охранява и наблюдава подстъпите към Перперикон. Зад нея той продължава да се развива, но ние се разбрахме. Като дойдете след 600 години ще видите как. Сега по тази платформа ще се движим, да отидете да си подарите тази хубава гледка на панорамната площадка. Минутка спираме на знамето и започваме слизането си надолу.